ти я направя? Да, можеш. Паш? Покажи новите му лифчета, мамо. Покажи новите му лифчета, как пишеш и рисуваш с тях. Иха, да отворим ли? Да. Да? Дай да отворим. Айде нарисувай сега нещо. Чай, че винаги взимаш белия молив, дето нищо не се вижда и се чудиш какво става. Трябва. Така. Ето ти. Всички ли изкараш? Да. Изкарвай ги, айде. Не да ти ги изкарам. Браво! Айде, рисувай си. Пак белия звън. Ама белия не рисува, мамо. Так. Да. Той се кри. Прави дзак. Добро утро, приятели! Добре дошли на днешното видео. Много се радвам, че сте с мен. Днес съм ви подготвила един ден от живота ни, тъй като има малко новости в ежедневието ни и исках да ви покажа каква ни е рутината, която се е оформила и как протича един наш ден. Новото в ежедневието ни, в живота ни е това, че аз започнах на работа и откакто аз започнах на работа, всичко така от една или друга страна се промени и сега сме си оформили една хубава рутина, която всеки ден гледаме да бъде долу-горе една и съща. Както видяхте, ставаме с Елиас, закусваме, играем си вкъщи и малко преди да започна да се оправям, аз го нося при нашите и мама го гледа докато аз се върна. И така се получава много добре, когато бабата и дядото са наблизо и те могат да помогнат. Вече даже закъснявам, та исках да ви покажа един ден от нашата седмица, така работна седмица, как протича. Днес е петък и Любо е до обяд на работа. Има два варианта да се развие това видео. Едното е да излезе на разходка, така че ще видите едни хубави кадри, може би, надявам се. А втория вариант, който е по-злочестия за мен, е да се остане вкъщи заради лошото време или просто липсата на енергия и да ме видите как правя едно хубаво почистване на кухня, на всекидневна и на спалня и така нататък. Така че, който от двата варианта ви допада, останете. Сега искам да ви покажа как отивам на работа, което е отново с колело, както предишното видео видяхте с колелета. Така че искам да ви покажа колко много хора има по пътищата с колелета, което е малко по-различното. Така че вече закъснявам и тръгваме.
5 hours later. Приключих с работата и вече се прибирам. Времето е ужасно, страхотно мрачно и всеки момент ще завали, затова бързам. Това е пътя ми до работа и обратно. Много е приятно. Имам страхотни улички за каране. И както виждате, това е алеята за колета. Хората ми се смеят, професионалисти минават покрай мен и ми се смеят. Виждате, това е алеята за колета. Хората ми се смеят, професионалисти минават покрай мен и ми се смеят. Това ми беше и работата. Набързо за 5 часа. Сутрин съм там, след обед съм си вкъщи. Днес като е петък беше доста по-спокойно, даже шефа ме пусна по-рано. Закъснях с 5 минути, нямаше и 10-7-8 минути. И му дигам телефона и той: защо си така запахтяна? Ами викам, закъснях с 5 минути. Мичо, кой ти гледа часовника? За кой си запахтял? Ами викам, аз го гледам. И той вика: че аз не го гледам, ти за кого го гледаш? Вика, голяма работа, че закъсня. Я направи едно кафе да пиеш първо. И днес беше много спокойно. Да не взема да се блъсна някъде. И се прибирам сега, така че ще изпреваря и Любо. Той ще дойде чак след час и нещо. Елия се при мама, най-вероятно спинка, така че ще почистя малко вкъщи. Сега започва работата на домакиня и майка. До сега беше другата работа, така че ще видите и почистването. И се наканихме да отидем на басейн, но ще видим, тъй като този, който искахме, явно в петъците бил затворен, не знаех. И ще видим дали ще намерим друго подходящо място с малки деца. Така че сега продължавам към вкъщи и се запахтях, така като говори, ме гледат странно. Прибрах се най-накрая, малко се позабавих, отбих се до магазина да купя за Елия с батерии. Всичките му играчки вече започват да стават с звуци, с светлинки и винаги нямаме батерии вкъщи. И оттам като почнах, взимах си едни легингса вкъщи, едно клинче за Любо тениски, на Елия с такива дебели зимни чорапки взимах. Така както и да е, позабавих се, но прибрах се, така че веднага продължавам с следващата работа. Предпочитам да си върша веднага работата. Любо се ми се кара, седни малко, отдъхни и тогава се направи, се свърши всичката работа, но аз не обичам така. Докато се прибера, веднага влизам в кухнята, оправям се там. Времето е ужасно, почна да рами, хванаме малко дъжд накрая, но не знам, ще видим, ще потърсим някакъв хубав басейн. Любо още го няма, за щастие Елия спинка още при баба си. Така че това е добре, възползвам се от това време. Той докато спинка, аз да се оправя нещата и по принцип след това слизам да го взимам и се прекарваме след обяда заедно. Но така че продължавам сега. Исках и да ви питам при вас как протича така един ден. Работите ли отделно, освен къщната работа, домакинската си работа? Ходите ли си и на друга работа? И как протича при вас един ден? Имам чувство, че откакто започнах на тази работа, дните ми направо се приливат един в друг и всичкото минава страхотно бързо. Цялата седмица минава като един миг. Сякаш онзи ден беше събота и неделя и сега пак сме петък и дойде пак уикенда. Минава супер бързо. Исках да питам и при вас как е, така аз да не се тутка много, направо да влизам в тази кухня, че е направо абсолютен хаос тук. И затова сега направо се залавям, докато Елиас не се е събудил и ще ходя да го взимам. Изглежда малко по-добре. Когато е празно, изглежда по-добре. И любимото ми е, когато се изпразня плота и печката отгоре съответно. Тези се стоят тук, по принцип. Да напръскам с този дезинфектант и мирише хубаво на чистичко. Това ми е любимото, когато вече са изчистени плотовите и така нататък. Така, сега продължаваме.
сетих какво исках също да кажа. Сега като си изпразвах чантата, раничката, се сетих, че исках да ви я покажа. Купих си миналата седмица. И е страхотна, много ми харесва, тъй като по магазините не можах да се намеря нещо подходящо. Исках да бъде нещо малко, в същото време да не е прекалено малко. Да има много джобове за ключови телефони и така нататък, които да са лесно достъпни, но да са с цип, за да не ги изгубя, и в същото време да са отвън, да са лесно достъпни. И да. И какво друго беше? Имаш още... И да бъде красива съответно, да предпочитам черна или кожена, но не е много градна кожа, но не е много и платена, така че... Бяха много неща и накрая намерих най-подходящата и съм страхотно доволна. Надявам се да ни урики. Да не урочасам нещо, но е страхотна. Има страхотно много джобови. Направо да ви покажа. Ето я и е страхотна. Има страхотно много джобови. Много. За такава малка раничка има достатъчно джобови и точно каквито исках. Тук отпред ми е за ключовите и е страхотно и е много готино самото отваряне на циповите. Има един голям джоб и вътре с по-малки джобови. Един голям джоб, който събира страхотно много. Има вътрешни малки джобчета. И плюс още един голям джоб за телефона ми. И съм много доволна. И плюс странични джобчета. И най-якото е, че има за куфър да се закача. И плюс още едно джобче и такива много готини през рамки. Просто съм страхотно доволна. И за работа ми е страхотна. Видяхте какво голямо шише изкарах отвътре и плюс гигантска кутия за сандвичи и за закуска. И плюс имам още голямо портмоне, телефони, ключови и побира страхотно много. Чак е очудващо такова малко нещо, къде ги побира. И ще сложа линк в описанието, ако искате и вие да си поръчате, защото страхотно много ми хареса и съм много доволна от избора си. Много време търсих, но накрая получих това, което исках наистина. И ще се опитам да ви сложа линк, ако искате и вие може да погледнете, да си поръчате и така нататък. Но виждате в какви обстоятелства аз я използвам и страхотно пасва. За бебешка раница, за памперс раница съм говорила в друго видео. Ще го сложа и него в описанието, ако това ви интересува. И тя е страхотна. Все още си я ползваме всеки ден и си е постоянно с нас с количката. Но просто започна да става много голяма и много тежка. И на мен ми трябваше нещо по-малко. И това беше най-добрият вариант, най-оптималният, така че това исках да ви покажа. Кажи, мамата снима, дай поза. Усмихни се. Ай, няма сладранчето! Я кажи, мама, лимонче. Лимонче. Карай колата, тате! Карай колата! Ой! Напрема! Ето го и тати, и той са прибра. Здравейте, приятели! Що му възикаш? Казах днеска добро утро, приятели! Явно това ще ни остане разходката. Взимахме Елиас от баба му, малко там си поприказвахме, после вкъщи малко се починахме и то стана късно, времето пак стана облачно. Да, и излязахме Елиас малко да покара колата и се качваме сега малко пак горе, трябва да наготвя, да го нахраним и него, къпани и ни да хапнем и така си мина деня. Така че най-вероятно това ще бъде края. Надявам се да ви е харесало видеото. Пусна чистачките. Любо, да не вземем да тръгнем в страх, ме. Какво става, мамо? Съвсем да не тръгнем, мамо. Вижу, правя, да? Да, днес нямахме много голяма разходка, но утре, живот и здраве, Любо ми е обещал, че ще направя. Утре ще отидем на еднодневна екскурзия някъде да видим, така че очаквайте и следващото видео от уикенда. Надявам се да ви е харесало видеото, дайте му един палец нагоре и се абонирайте за канала за предстоящите видеа и до следващия път. Чао! Кажи, мамо, чао! Ще направиш ли чао? Чистачките са ти по-интересни.